И както виждате, имаме тази количка и ето тази количка. Две колички. Аз по принцип е тази доста по-скъпа от другата. Примерно е тази, която ви я показах. Мога да си я купа 2 пъти и половина. Значи 2 пъти и половина. Да си я купувам тази кола. Толкова струва. 100 000. Да. Не 300 000. Че беше много скъпи. Може една същата. Толкова струваше, ама не беше такава малка. Тази духка. Не! Вижте колко е сладка. Ено. И за днешното видео ще ви покажа какво ще си купим. Трябва да си купим, виждате ли, един бял джип. Не G класата. Виждате ли едно Порше? Над него има един хубав джип. Той струва колкото колата ми, ама без малко парички. Просто ще го покажа, когато отива. Значи, на мен ми трябва 100 000. За тези 100 000, не знам как ще ги събирам. Примерно някакви, тук колко пари дават. 10 000. Това състезание. Това състезание, което преминах, трябва да го мина 10 пъти. Пък ако има някакво такова, не. Те всички има много малки цени. Просто има много малки цени. Аз не знам. Може би някакъв проблем. Просто всички брат по 10 000. На мен не ми стига 10 000. Това колко е сега? По-зле от 10 000. Много по-зле. Така. Безостаницата да не съм я пропуснал, тя е още напред. Че ми свърши горивото. Че да не ми свърши е тук. Така. Горивце. Така. Така. Назаден. Спрячка. Така. Излизам колата. И 100% ще е тук. Да, тук. Така, слагам. Чакай да видя нещо. Да. Обаче, така ми е станало. Всъщност не е така. Да, всъщност разбрах. Защото не е така. Станам с това. Да ми обратното. Има един полицай тук сега. Така и то полицай да се махне носа. Скоро аз да се махна съм от него. Защото няма как се махна сега. Отиваме. Всъщност. Чакайте малко назад, той го правиш. Отиваме ето тук. Слизаме. Опа. И за да ви покажа джипа. Все пак искам да ви покажа сега джипчето. Това видео, поне джипа си го купим, няма да го използваме така. Това джипче струва, да, както ви казах, точно. Не точно. И горе-долу. Точно. Така трябва да си го купим, но още не е толкова. Може би след това веднага ще направя видео как го използвам. Ама дали ще имам време, не знам. Може би имам. Така. Айде. Тактиката. Така. Натискам старт. И сега дам газ. Между другото, хора, може да чупите ракото и да ударите камбана. Силно! Така.
Ето точно там, където трябва да е. Оф, скъпа на кола. Точно тук ли ще стана на Бодила? Кола на Бодила, пайче. Аре, щупих всичко. Се прави така. Тук всички са тука. Абе, натискам копчето и нищо не става. Така. Това е. Да. Това беше това. Ох, как ме залива? Защото изгледа се, че някаква кола спряна. Така се думите, не знам. Ама то път по-съглучен. Така има самолет. То път по-бързо кола. Баба. Кола. Там. Така. Тук е побъркано. Какви са тези завои? Запомни са тези завои. Сега се присрещна с тея и казва... Трябва си взема някаква кола за завои. И за дрифтване. Знам. То всякаква може да дрифти. А та никак не може да забива. Да. Бихме. Вече... не съм бил. Побъркам. Така. Такси. Какви са тези 1000 лева, които ще ми дадат и на мен? Ще няма сама. Така. Отивам пак на моста. Че тук това състезание направо много гадно. Значи първо ти отиваш и огромни завои. И не можеш да завиеш колата. Тя не е тази кола за завои. Прави, извиняй. Не мога да го направя, Така. Изобщо не ми дава въпрос. Старт. Оф. Обаче си. Така. Така. Казавачета глупости. Когато отида на Булгия вече завива. Тя глупни, не разбирам къде карат. Що полицай там забит? Не. А той там отива то полицайчето. Ешко. Сега ще направим бъсна кола. Това не е яко. Мисля, че тя за дрифтване такова. Тя все пак се мръсна. Такова имам предвид, много е загрижи. Значи мръсна кола. Отиваш там малко на пясъка, минаваш без искаш на тревата, айди мръсна. Айди пак на автоматика.
Сега този път ще поискарам да видим какво прави тази кола на дрифтване. Сега като хората отивам си ето тук. Така. Джипове. Еднакво така. Например, спортна кола и дрифтване. За дрифтване може да съм. Защото те... така дигат точно 100 км. Абе, какъв е то джип, бе? Какви са те джипове? Аз в... предам се. Те гофлени ме бутат като подяли. След това искат, аз съм виновен. Та кола не ще да дигне 5 км. Ама много мръсна. Колата после те. Аре, бе, дигни 100 км, бе. Дигни 100 км, бе. После много бавно. Това казвам, после много бавно. Кола, която може... Да, и сега можеш. Сега точно нещо като бродилче. Да, закъсва, да, и закъсвай. Оф, тук много трудно. Абе, тя ще бият най-накрая. Знам, ама ще бият. С този джип. Мисля, че тук ми е края. Да, тя се заби. Айде джипара, може да изпревара. Тя с 25 тук се движи на това. С 30 се движи на това. С 20 го изпреварвам този да изкачването. Жут с 20 тази игра мисля, че не е толкова лукич. Че карам с 20 и то ми зачича да сънчи. Але, бе, какво ми стана на тази кола? Але, бе, идиот са такива. Да, забием се в пръста и това е сенджи. Ай, в тунела ви скъсвам. Дигам 200 и сте до там. Дай. Хубав газ. Така. Дай, бутай ме. Yes. Така. Айде 18 милиона и това видео мисля да свърши до това. Колко е накарано, не искам си гледам колата отзаде. Айде, те оглуфени са много гадни. С джипчета, ама то там си падна и вече загуби. Аз почнах в началото го бутнах без да исках. То оглуфен и мен бутна и закъсах много. Хайде, до тук съм. Те дърва са егаси тепити. Има едни много яки асфалтови, нещо като дървени пътчета, на тях ще ги спукам. Тук много бавно става, бе. Те там дойте по надолнището, аз тук по нищото. Не, абе, кола скапана. Та кола е вече СПОБХ. Абе, аз се предавам. Какво искате? Така не мога да дига. Предишната дига се тук по... Да, между другото тази кола. Тази кола. Не може
да се контролира. Това е малко мощно, яко. Беби мощи. Ако беби мощи. Тук на връщане. То докато се кача, докато финиширам, айде колата бъгна. Тя си бъгва, аз тук карам с 1 километър все едно. Тя кални. Айде бе! Единствената скапана рампа ме изтега в космоса. И се заклещих и сега карам с 10 стена. Е така карам с 66 стена, така с 10. Когато карам с 100 стена, че карам с 50. Така. Знай къде е финиша? После повтарям това. Обиколката. Видях, че пише, че има 2 обиколки. Вече аз се предам. Значи 2 обиколки. Никой път не правя 2 обиколки за само 2000 повече от една. Че трябва да намеря моста. Значи на моста го дупа. Тия са... Абе, много са назад. Моята кола път. То ми пише, че... Значи дава на 25. Това дава на 30 и сменя скоростта си. Не знам, може би съм на първа съм. Той чак ми пише. Може да на втора, бе. Тя са капани. Поне да нямаш такъв кал. След това колата ми много ще се намърси. Аз не мога и 200 хиляди да събера. И те малки парички, които ми дават. Единия се вижда на мапа. Ама той на това ще се забави твърде много. Ама само да не се забави тук в водата. Та кола, аз кам на път сега завива. Значи когато натискам наляво и надясно, не завива. Да! И нищо направи. Просто иска да ме дразни. И да ме тормози. Джипа е по-як. Искам си купа едно по-скъпия джип, защото стария ми джип вече го продадох за нещо лева. Такива 2 състезания и си купуваш от такъв джип, който е ползван и си е чистичък. Да, това е на втората обиколка, който никой не може да ме насър. Този точно зад мене. Един точно зад мене и сега за едно е на моста. Казвам пича да не ме бие, че аз когато се ударя тук отпреде се че стържа в желязо. Е това тук е тия бърнати. Да, пича си загуби, ама тия скапани дървета могат да ме изкукат мен. Могат да ме изкукат. Излезна извън нерви. И знае къде е финиша. Финиша къде е? И знае къде е финиша. Финиша къде е? Питам финиша къде е? Кой да знае къде е финиша? Тази кола не може да си контролира. Давам напред и то завива назад. Цено. Давам напред и назад. И тук се едно трябва да е финиша. Да, тук е. Да, аз накрая точно да дрифна и да отида по водата и браво! 10 000 да си ги загуба. Имам идея. Махам се. И тя 50 000. Може би да ги оставам за някой друг епизод. Тук е много натоварвано, много трудно се печели пари в тази игра, че... Е това, колко ще ми са? 6. Последно това. Обещавам последно това и спирам видеото. Така. От
Сега казвам само един опит. 2-3 опита не може. 2-3 опита не може. Ако го направя, ами... Щито после казвам. Че е било много трудно. Абе, чак малко. Е така хака на самката. Майта не са... Тази кола по принцип е много малко и става за паркиране на коли. Те финиш